Добър вечер. Показвам какво повече има в колата, отколкото на другите. LED на къс Osram Night Breaker, сертифицирани за нощно движение да не заслепяват и за ползване по обществени пътища. Като цял фар лента, динамични LED мигачи, черни на цвят. Отзад всички светлини са също Full LED, номера, стопове, габарити, мигачи. Ще е на екстра багажника, като се отвори. Целият е такъв кръг, който също осветява доста добре да се види какво има. Сега отвътре, първо отпред, веднага се вижда осветление в краката. CarPlay. Това тук е видеорегистратор, а това тук отстрани е за мъртва зона, също допълнително слагано. Когато има кола в мъртвата точка, фактически свети. Преправен къп холдър на две чашки, фабрично колата не е така. Другото, това малкото дисплейче, което забелязвате, показва температура на двигателя и обороти. Фабрично колата няма оборотомер. Това тук е пълен LED. Сега отзад също има осветление в краката, плюс допълнително отзад е осветление. Фабрично колата това нещо го няма. Штора отгоре на панорамата, штора отзад, штора на багажника. Оригинални штори, купувани от Citroen. Това отдолу стърчащото е субвуфер, допълнително слагано. В обявата ще допиша какво още има монтирано по колата, но най-общо е това.